Така, продължаваме нататък с push. Значи имате две ситуации. Едното ви е push, а другото ви е rudger. Push е, както ви казах, с Windows-а на практика TCP имплементацията има буфер. Съответно, когато имате връзка между клиент и сервер и тя имате предвид, че 99% от апликейшените, които работят с TCP, използват клиент и сервер архитектура. Тоест, клиента се връзва към един централен сервер, сервера му изпраща някаква информация и това е начинът на работа и нямате два клиента, един с друг да се вържат и някакво такова. Такива неща много рядко имате имплементирани с TCP, защото е изключително сложно да го направиш. Така, имате ситуация, в която вие искате да изпратите сървъра, му се е случило нещо важно и иска информацията, която сега изпраща, веднага да отиде до клиента. Да кажем, имате AJAX заявка от веб браузъра към сървъра. Сървъра, само че да кажем, това е една от тия заявки, в които при известно време се прави регулярно, се проверява и да апдейтвате някакъв каунтър, примерно или прогрес бар на вашия апликейшън на браузъра. И той се апдейтва, като вие при известно време правите connection към сървъра, той ви казва, до толкова процента съм стигнал, или какво си. Обаче, това нещо може да остане в буфера на TCP имплементацията, защото не е стигнала достатъчно информация, не се е изпълнил целият Windows Size, за да може да стигне до браузъра. И е хубаво да има начин сървъра да каже на TCP имплементацията на клиента, флъшни си буферите, защото това е важно да го получи, защото начин аз се апдейтне изобщо този прогрес бар в браузъра. Това е една ситуация, в която push ви трябва. Точно с HTTP не е баш най-добрия пример, но има други ситуации, в които на TCP сесията има информация в буфера, вие изпращате информация, която е важна и е важна веднага да стигне до апликейшена, вие тогава може да кажете на TCP имплементацията от среща, дъмпни информацията от буфера, направо в апликейшена, не чакай да се напълни целият буфер. Това не означава, че кърнела си дъмпва sequence номера и така нататък. Той дъмпва само data частта, всичко останало за connection си остава и се го следи. Имате и друга ситуация, в която само да видя за urgent имаме ли го. Добре, нямаме го. За urgent имате пак същата ситуация, само че при друго нещо. Предполагам, на всеки един от вас му се е случвало да натиска Ctrl-C за някакъв апликейшън, който е пускал на терминал. Дали е Windows Command Line или Linux Command Line, няма никакво значение. Идеята е, че Ctrl-C сте натискали за нещо. Дори на Ping, примерно, поне Ping, вярвам, че на всеки един, на всяка една операционна система и на всеки един от вас му се е налагало да пуска поради някаква причина. И като натискате Ctrl-C, това изпраща един сигнал на програмата, с който казва Interrupt, спри в момента. Обаче, проблема е, ако вие сте пуснали този пинг на ремонт машина през някакъв софтуер, няма значение дали това е PuTTY, дали използвате Telnet, SSH или през VNC сте натиснали cancel на някакво прозорче, идеята е, че вие искате нещо да се случи веднага на отсечната машина, независимо, че в момента може да сте на отсечната машина може да ви изпраща адски много информация. Като, например, на отсечната машина да сте капнали някой 5 гигабайта файл. Да сте решили да отворите 5 гигабайта файл, обаче вместо да го отворите с програмата, сте решили да го подадете на стандартния вход на програмата и тя да ви го принти на терминала. Това означава 5 гигабайта текст да видите в терминала. Това не е много удачно и повечето хора веднага инстинктивно натискат Ctrl-C много пъти. Това Ctrl-C, очевидно, SIGINT, когато се изпраща интеръп сигнала на програмата и когато той трябва да се изпрати ремонтли, защото не е на вашия компютър тая програма, тогава е хубаво TCP имплементацията да има някакъв начин да го изпрати, да изпрати тия пакети out of sequence. Значи, при urgent пакетите, т.е. когато сетнете трябва да има, секунда, да. Опс. Така. При urgent пакетите sequence и acknowledgement номерата не играят. Вие сетвате urgent флага и urgent pointer към дейтата, която следва, която е важната дейта за съответното нещо.
И нали, това обикновено ви е Control Z. Има и други ситуации, в които се използва, но тя има предвид, че Urgent Flag и Urgent Pointer като цяло се използват в много малко протоколи. Примерно в контролни протоколи за телефония, там това нещо се използва, когато спешно има допълнителна информация, която трябва за VoIP-а. Обаче това е само ако контролния му протокол върху TCP, което е много голяма рядкост. По принцип, наистина са малко протоколите, които използват Urgent, но има основно за администраторите на Linux, Unix, по принцип това е важно да се знае, че го има като функционалност, това е пакетите, които се изпращат. Така... Добре, докато нямаме сикорефона и номер, и директно може да правим нещо, не може да пращаме Urgent пакетите, за да се задълбяваме? Да, можеш. Ама... Ти ще изхъбиш точно толкова трафик, колкото, ти тя, колкото и той ще изхъби. Имаш ли повече трафик от мен? Да кажем, атакуваш ме мене. Мислиш, че имаш повече тръба от мен. Така да го кажа. И това е не, проблема с това нещо, че безмислено не, ти просто пращаш пакети, което едно от интересните неща е, че аз мога директно да ги стопна всичките и да... Базирано на това, че виждам откъде ти идват пакетите, мога да си измисля някаква тактика за митигейшън на това нещо, доста лесно. Аз се да реша по някакво, което разбери по-правя какъв. Ами не, няма значение, идеята е, че колкото... Дали ще го флудиш по този начин, което е доста по-труден, защото тя генерираш TCP и така нататък, или ще го флудиш с пинг, няма никакво значение. В този случай няма абсолютно никакво значение. Просто разликата е, че спинг е по-лесно. Urgent Flag на практика казва, че ще се изпратят сега и тия пакети и следващите данни ще трябва да дойдат задължително след нея. Да, а това може ли да позволи да създадем така някакъв файл, на който прави така скрипция по данните? Ми, не, защото ти на практика ще имаш само Data Reordering, което на практика не е, то не е реордеринг. Ти на практика казваш просто, в момента, каквото и да има за това в буферите на, това, на тази TCP сесия, то ще остава в буферите и изпращам това, което съм получил току-що. Един вид не паузираш го, не го изпращаш него към по стрима, към апликейшн, по файл дескриптора. Файл дескриптора просто седи и получава urgent-а, но не получава дейтата. Единственото, което може да направиш с това нещо е, да забавиш получаването на съответната дейта в съответния connection. Но нали първо ще приема urgent и после продължи да... Да, първо ще... И колкото повече urgent ти изпращаш, толкова повече забавиш получаването на съответната дейта. А в другото, в следващата страна, то ще бъде първо urgent, а после продължи ще... Не, то приложението от следващата страна ще получава дейтата от всеки един пакет с urgent flag-а. Ще получава, не, и ти ако слагаш 0 само в тия пакети, да, ще чете 0. Колкото си ми изпратил 0, толкова ще чете. Нищо друго няма да се случи. Sequence номерата тук, грешно се изразих. Добре, sequence номерата тук ти трябват, за да можеш не да кажеш за кой connection става въпрос, обаче на практика се обезмислят от факта, че ти с тия sequence номера единственото нещо, което правиш с urgent-а е да изпратиш данни, които са преди тия данни, които изпраща от срещната страна. Това нещо, сега като се замисля, имаше една атака едно време, която го е използвала и то е application проблем. Application получава някакви данни и ти ако успееш да му изпратиш с urgent flag други данни, той не може да си ги да си пренареди апликейшн и не може да хендълне по този начин данните, защото винаги очаква примерно хедъра да му е името на хедъра равно някакви параметри и ти вместо равното почваш да изпращаш някакви други данни, защото си ги прекъснал. Ама е много не крафната информация, която така или иначе няма нужда да я правиш с urgent-а. Ти като имаш контрол върху тая
върху този connection, направо ще изпратиш цялата информация още в самото начало. И няма се мъчиш да предлагаш на кой пакет в кърнела ще се случи да ти влезе информацията, че точно тогава да изпратиш urgent данните. Те обезмисля се цялата работа. Много сложно за нищо. Няма кейс за атака с това нещо. Така, трудпута. Да, кажи. Добре, тогава ще го включа. Чакай да видя. Сега ще видим дали работи. Така. Трудпута, колко може да предаваме данни, е много интересно нещо. Първото нещо трябва да запознаем с round trip time какво е. Round trip time е де факто времето, за което един пакет пътува от вас до отсрещната машина и се връща обратно. Това означава, че round trip time обикновено го мерите с ping, ICMP пакет, който изпращате ехо и получавате reply. Освен ICMP, TCP имплементацията самата, тя си следи тази информация за round trip time на всеки един пакет. Като имате sequence номер, който се изпраща и acknowledgement номер на съответния sequence номер, поради тази причина вие при известно време, т.е. не вие, имплементацията ви изпраща по един пакет с Windows Size 1, за да може да види какво е времето, как се е променил round trip time. Round trip time, да кажем, че ви е една секунда, което не е така. Обикновено в момента ви е под 0,2 секунди между вас и повечето машини в интернет. Но да кажем, че е една секунда и да кажем, че Windows size ви е 64 килобайта, то вашия максимум throughput е 64 килобайта. Защото за една секунда вие ще изпратите 64 килобайта и ще получите един пакет, acknowledgement, който е acknowledgement на тези 64 килобайта. Това е максимума грешка. Ако това ще се случи, само ако капацитета на тръбата ви е 64 килобайта. Така, ако приемем, че капацитета на тръбата ви е 640 килобайта, това означава, че трудпута ви ще бъде за една секунда ще получите 600 как? Секунда. Бендуита по round trip time, значи 640 килобайта за една секунда. Защото тогава ще можете да изпратите 10 пъти по 64 килобайта и да получите 10 пакета с acknowledgement. Колкото по-голяма ви става тръбата, толкова по-бързо може да предавате данни. Обаче като ви е малка тръбата, и това е кейса, когато имате преди, че това нещо е мислено, когато максималната тръба ни беше 32 килобайта. Това беше тръбата между континентите 32 килобайта. Не говорим за стотиците гигабити, дето ги има в момента. Така, имате един receive window, който трябва да се дефинира и той ви е минимум, абсолютно минимум, трябва да ви е бендуита по round trip time. Затова обикновено кърнела си пази в TCP имплементацията, си пази на последните IP-та, с които сте си говорили по TCP, си пази колко му е round trip time, за да може initial комуникацията му с window да бъде избрана спрямо тая стойност, която той има. Така, ако всеки път тръгваме с window size от 1, имаме един проблем, който е, че всичките на TCP connection си стават много бавни, защото в началото поне ще бъдат бавни. За да няма нужда от това нещо, което за съжаление днеска добавих и просто забравих да... Просто днеска се сетих за това нещо. Това е още един стандарт, TCP Fast Open се казва. Преди да стигнем до congestion-а, искам да ви разкажа за него. Fast Open е нещо много готино. Умни хора в Google са сетили, че може при отварянето на connection още с... това е в началото. Отваряте един connection,
И освен, че изпращате SYNC флага, acknowledgement, sequence номер само в случая, после вие добавяте в дейтата едно нещо, което наричат куки, което обикновено е използва се криптомеханизъм, с който някакво рандом число е криптирано и е подадено на сървъра от среща. Сървъра от среща си запомня това куки, това уникален стринг вече, и с него в acknowledgement пакета, синака, изпраща го и клиента и сървъра вече помнят ето това куки. И продължаваме с freeway handshake, приключваме. Следващата стъпка обаче, вместо да мина през freeway handshake за следващ connection към това IP, ние единственото нещо, което правим е изпращане SYN пакет с кукито и директни дейта. Още в първия пакет ние вече изпращаме дейта. Не е минал freeway handshake. Но от важните неща, които трябва да кажа, е, че freeway handshake-а има възможност още по принцип, стандарта казва, че още сървъра, когато изпраща SYNC-а, може да предава данни в себе си. И също клиента, когато изпраща SYNC-а, може да предава някакви данни. И поради това нещо, кукито, дори да се използва, не нарушава по никакъв начин стандартната TCP имплементация. Тоест, машина, която не поддържа TCP Fast Open, все още може да си говори с отсрещната страна без никакви проблеми. Просто няма да може да направи нов connection и новия connection, който дойде с тъй като клиента няма да му отговори отново с кукито, сървъра няма да му отговори с кукито, клиента може да продължи с нормален TCP Open. Веднага може да фолбекне, когато има TCP Fast Open. Последващи connection-и просто използват кукито за съответното IP, директно спращат дейтата и може да продължаваме направо с Windows. Трябва ви само в началото клиента да кажеш какъв Windows сайт ще работят, сървъра да го acknowledge-не, като го при acknowledge-ването може да предава данни с съответния Windows сайт. И това е много готино, за да може веднага да почнете да предавате данни. Защото иначе се бавите само в това отваряне на connection. Защо това е проблем? И защото един раунд трип тайм, ако ви е 0,2 секунди, това означава, че на вас ви трябват 0,3 секунди, преди да почнете да предавате някакви данни. При freeway handshake. Разбирате ли? Ми 0,5, ако 0,3 ни е раунд трип тайма, т.е. отива и се връща, 0,15 ни е от клиента до сървъра първия пакет, 0,15 да ни отговори, 0,15 да ние да му отговорим. Няма как да е по-малко. Не 0,5, 0,15. Така. В IRC нямат никакви въпроси. Явно. Много добре обяснявам, така както прекъсва тока явно. Така, следващото нещо, което тя си говорим е congestion avoidance. Ти си питва много гаден протокол, защото с това Windows може да предаваме по 64K на connection. Обаче ние от един компютър може да направим една брой connection едновременно. И интересното е, че рутерите по пътя няма какво да кажат по въпроса, те трябва да предават толкова информация, данни. И TCP сесиите по пътя също трябва да знаят за това нещо и се показва всяко нещо, което да работи с TCP сесия, с промени или прочита, изобщо анализира TCP стрима, трябва по някакъв начин да хендълва тия 64 килобайт. И какво ще се получи, ако много хора едновременно почнат да изпращат с максимум Windows size, и получава се, че много девайси по пътя е възможно, защото е трябвало да гледат нещо в TCP сесията, да спрат да работят. И те спират да работят, защото им се пълнят буферите, а никаква информация не се праща. Вие изпращате по 64 килобайта, обаче тъй като не са запълнени всички буфери, вие не можете да получите acknowledgement за тази информация. Изпращате, ретрансмитвате и просто забивате вашата част от мрежата, нищо не излиза от вас, т.е.
От вас излиза нещо, обаче нищо не може да стигне до вас заради запълнени буфери. И това нещо е познато като congestion collapse, да се задъсти мрежата. И още тук в 84-та година се сещат хората, Джон Нейгейл се сеща за това проблем и го описва в РФЦ 896. Две години по-късно се случва това нещо, наистина се машината, която с рутер на един от университетите е congested и не може да изпраща, т.е. тя се опитва да изпраща нещо, обаче не изпраща acknowledgement-ите навътре. И има един пич, Ван Джейкъбсън се казва, той е много добър. Той решава да имплементира congestion avoidance алгоритъм, той на практика е измислил първия, в BSD-4. И оттам нататък, освен BSD го измислил, го е направил в AT&T Unix, и оттам нататък се появяват още няколко congestion avoidance алгоритма, които са, идеята им е базирана на round-trip time, очевидно, и на големината на тръбата, която имате, да се измисли някакъв начин, по който да не задръстваме канала в момента. И съответно в момента има 6 или 7 имплементации за congestion avoidance алгоритми. И това са интересни неща, които можете много лесно, грешка, не много лесно, много интересно могат да се атакуват. Няма да ви кажа как, защото все още е анон за две от нещата, но просто ви казвам, че има атаки върху това нещо. Congestion avoidance, congestion window е... Секунда, искам, тук някъде нямаше, няма. Трябва ми е това нещо. Тук има два флага в TCP, които не съм ви обяснил. И никой не пита за тях. Едното е congestion window намален, какво беше? Reduced. Да. Така. А другото е Encrypt congestion echo ли беше случило се детекната congestion. Ето флаг. Сега, как ми беше името? Мисля, че го си го бях записал тук, защото го забравям всеки път. Explicit congestion notification. Не, ехо е тук. Explicit congestion echo. Почти. Така. Беше това флаг. Тези двата се ползват в, заедно с един друг, който се казва ECN, Explicit Congestion Notification, в IP хедъра. Тоест в IP хедъра имаме един флаг, който е ECN, два бита, ECN, които дефинират първо, дали от срещната страна, дали двете страни поддържат Explicit Congestion Notification, и второто е дали е детекнат в момента congestion. Така. Сега обаче, без да гледаме тия флагове, има и други начини да направим, да се протекнем от congestion. Тоест да не изпращаме, да не запълваме буферите на девайсите по мрежата. Едното нещо ни е slow start. И това е много готино нещо. Казва, че когато имаме enabled slow start, всеки един TCP connection ще се отваря с Windows size от 1. Ако този Windows size от 1 ни бъде acknowledged, ще се отвори след това с Windows size, следващия пакет ще бъде с Windows size от 2. Ако този Windows size ни бъде acknowledged, то тогава следващия Windows size ще ни бъде 4. И ако този ни бъде acknowledged, следващия ще ни бъде 8 и така нататък, до желания Windows size. Това е slow start. Очевидно с slow start всичките ни connection ще бъдат много бавни при стартиране, но после изведнъж ще почнат да работят с максималната скорост, която може. След това имаме едно нещо, което е Exponential Backoff, и то е ситуация, в която виждаме, че на нас ние имаме Windows size от да кажем 32K. Изведнъж на нас обаче не ни се
акнолджват пакетите за 32K, а ни се акнолджват пакетите примерно за първите 12 килобайта от тази информация. Тогава ние намаляме наполовина Windows Size-а до момента, в който почнат да ни се акнолджват точно толкова пакета, колкото имаме за колкото ние сме получили акнолджмент. То ще намаля до момента, в който почнем да получаваме. Тъй като Windows се мести, ние ще продължим да се изпращаме без никакви проблеми, това, което обясних по-рано. Обаче ще получим пакети, ще почнем да изпращаме по-малко и по-малко пакети. Идеята на това нещо е, че поради някаква причина не могат да стигнат всичките ни пакети до отсрещната страна и е много важно отсрещната страна по някакъв начин да може да ни каже това нещо. Сега, очевидно, не може да ни го каже, ние дропват са пакети и получаваме acknowledgement само на някои от тия пакети. В момента, в който получим acknowledgement за по-малко пакети, то тогава ние трябва да сетим, че останат са били дропнати. И това нещо TCP имплементацията го прави. Второто нещо ни е fast retransmit и fast recovery. И за тия неща се сетих, че трябва да си извадим картинки днес. И тук съм си извадил някакви. Така. Това нещо е. Това е slow start, аз за кого свалих това, като на мен тя ще друга. Така. Къде ти е? Добре, и така мисля, че се вижда. Идеята е следната. Сендера ни изпраща някакви пакети, като един от тия пакети не ни е acknowledged. Виждате acknowledged-ите. И в момента изведнъж се оказва, че ние тук почваме да изпращаме 7-ми, 8-ми пакет. Тези тук все още грешка се изразявам. Така, значи, изпращане 3, 4, 5 пакет не ни е acknowledged. Тогава, когато изпратим 6 пакет, т.е. ресивъра получи 6 пакет, ресивъра от тази нататък казва, тук има някакъв проблем. Получаваме 7 пакет и на 7 пакет му казва, не съм получил 5. Получавам 8 пакет, не съм получил 5. След което този изпраща само 5 пакет, сендера, и тогава ние акнолъджваме директно за 9 пакет. Ясно? Сега, защо тук акнолъджваме 9? Защото това на практика е 9 пакет, който ние сме получили. Разбирате ли? Сега, това очевидно тук не са пакети, а са sequence номера, които акнолъджвате, и затова вие акнолъджвате 9, защото този пакет тук ще бъде с последващ sequence номер. И няма как да акнолъджвате нещо, което така или иначе никога не е стигнал до вас. И след това, ако сендър ще ни прати пакет с sequence номер 9. Да. И така нататък. Не, той е sequence номер 9 е де-факто пакета, който е пакет 5. Не, ето това ни е пакет 5. Той ще ни е с sequence номер 9, защото да кажем, че първият ни там пакет 3 е бил с sequence номер 3. Пакет 4 с sequence номер 4, пакет 5, 5 и така нататък. То тогава пакет, който е 9, пакет 5, той ни е със sequence номер 9, подред, няма как да ни е със sequence номер 5. Този номер вече е минал и не може след това да продължим с 6. И това е fast retransmit. Идеята на това нещо е, вместо да
вместо да ретрансмитвате всичките пакети, целият секвенс от пакети, да ретрансмитнете единствено и само пакетите, които не са били получени от отсрещната страна. Това се получава, тъй като ресивъра пък ни казва все пак кой е последният пакет, който е акноледжнал. Само не... И когато е получил повече пакети, казва кой е последният, който не е дошъл. И виждате, нали, акноледжваме едно и също нещо. Акноледжваме, че чакаме петия пакет. И то тогава отсрещната страна най-накрая се сеща, ти знаеш, че аз петия явно трябва да го изпратя пак. Когато има този механизъм. Ако няма този механизъм, то тогава, базиран на Windows Size, трябва да изпрати абсолютно всички пакети. А тук всеки пакет се потвърждава или... Да кажем, че тук всеки пакет се е потвърдил, да кажем, че другия вариант е това да ви е Windows Size и не един Windows Size целият е потвърден, втори Windows Size на един пакет, на пъката едно ви е целият Windows Size. Така. И следващото нещо. Така. Fast recovery. Забравих го. Секунда. Тогава не може да се изпълни съответния. Не може да се изпълни съответния алгоритъм. То е, в някои случаи може. Не, да, първо трябва да може да изпълни имплементацията и второ трябва да го има като кейс. Трябва пакетите да отговарят. Искам това. По това съм обяснявам, но не се свалям. Не, това е от Google кешираната версия. Някакво мъничко ми. Добре. Ето това ще гледаме тогава. Седим час. Така. Така. Упс. Значи. Последния Fast Retransmit, е тук е така, виждате кога се е случил, след което current window ни е това нещо. Ние го увеличаваме, за да може да включим пакетите, в които не ни е дошло. Увеличаваме window size, за да може да включим пакетите, които трябва да изпратим първоначално, които сме пропуснали. След което ние намаляме тоя Windows Size в момента, в който ни се наложи отново да ретрансмитнем. Обаче в другата картинка малко по-добре беше показано това нещо. И на практика всеки път, когато ви се наложи да направите Fast Retransmit, вие намаляте Windows Size, за да може да сте сигурни, че информацията, която изпращате, няма някъде по пътя да се изгуби, не пак да изгубите пакет, намаляте. Обаче тя после gradually трябва да се покачи нагоре. Като това нещо се случва не, като първата графика. Gradually се покачва нагоре Windows Size до неговия начален сайз, който е бил. Случва се Fast Retransmit, вие намаляте Windows Size. Следващото нещо е вече да го увеличите бързо нагоре, като това тук вече защо? Секунда, само да погледна другата, защото по другата ми е по-лесно. Така. Хоп. Така. Имаме slow start, след това имаме един fast retransmit, след това имаме fast recovery, което се случва в key acknowledgement. Значи, на нас ни се получава поред някаква причина Fast Retransmit, ние си намаляме Windows Size и после веднага го скачваме с
колко беше, или беше на половината, или експоненциално се увеличава от това, което е намалено, за да може бързо да предадем цялата информация, която е трябвало да предадем към момента. Защото иначе изведнъж не представете си от това в един 5 гигабайт файл, вие го копирате в момента по мрежата и той се копира, да кажем, с 2 мегабайта в секунда. Изведнъж се губят някакви пакети по мрежата и вашия трафик пада на половина заради fast retransmit. И в тази ситуация се случва и той намаля, защото вие трябва да изпратите един пакет и още намаляте намаляте Windows-а, за да може да сте сигурни, че ще предадете тази информация. В този момент от другата страна ви акноледжват тази половинка. И тогава, ако има имплементиран Fast Recovery, вместо да останете на същия Windows Size, на практика почва да расте, само че расте линейно нагоре, а не експоненциално, както е първото. Добре, той като изпраща този въпрос, пакет, който е пропуснат, променя Windows Size на половина. Да. И другия му отговаря с същия. Да. И затова се забавя, не ставаш, примерно, както си бил на 1 мегабайт, ставаш на 2 мегабайта, ставаш на 1 мегабайт и после бавно се покачва това нещо изведнъж нагоре. И това е, идеята на това нещо е, че тя бавношко покачваш, не е експоненциално, защото иначе пак можеш да удариш някъде, да пропуснеш един пакет и пак започваш наново цялото нещо, но не става. Не? Тя да оцелиш точно до къде можеш да стигнеш, не? Точно къде е лимита на връзката между вас. Като идеята на това нещо е, че по пътя някой от рутерите, ако е затлачен и не може да пропусне, да кажем, 1 мегабайт, не може да пропусне 2, или да кажем, може да пропусне 1,2 мегабайта, но не може да пропусне 2 мегабайта в секунда трафик, в момента в който стигнеш то 1,2, ти веднага ще го отрежеш и знаеш, че на този лимит трябва да стигнеш. А иначе, когато е експоненциално, изведнъж може да стигнеш на 1,4 примерно и не е. Пак ще трябва да бек-офнеш и тогава стане пък на половина и съвсем ще отиде на ниското. И точно това е проблема на това нещо. Имайте преди, че тия алгоритми за Fast Retransmit, Fast Recovery са базирани на различни congestion алгоритми. В момента, т.е. тази графика ето, където виждате, е доколкото си спомня за Reno. Нещо, което Jacobson е измислил. Принципно има, за другите имат друг механизъм, не е приемал да не е експоненциално. В началото, още в началото да точвате линейни. Има други ситуации, в които вместо да почвате линейно от много ниско число, почвате в началото с много високо число и почвате да намаляте. Или пък почвате с някое число, което е по средата и в момента, в който не ви го екноледжа на още първия пакет, веднага намаляте експоненциално надолу. Зависи не какъв кой от всичките алгоритми разгледате и всеки един от тях има начин за Fast Retransmit или Fast Recovery или двете. Така. Така. ECN е поленцето, флага в двубитовия флаг в IP header. Сега, това нещо е измислено с цел да може рутер по пътя да знае, че значи имаме кейс, в който мрежата ни е congested по някаква причина. И рутер по пътя вижда пакет, в който се казва, че connection, в началото, когато се договаряте към TCP сесията, двете машини, клиента и сървъра, могат да кажат дали са congestion. Дали поддържат Explicit Congestion Notification механизъма, с което те сетват определени битове в IP полето, когато изпращат пакетите още в Freeway Handshake. При което рутера, който следи този connection, знае, че този connection клиента и сървъра разбират, могат да разбират ECN механизма и рутера какво прави, когато види пакет, когато ви е congested мрежата, когато види този пакет, променя IP пакета, като слага в IP хедъра, вместо да е
congestion, те са 1 и 0 и 0 и 1 за да може да кажете дали клиента поддържа ECN и дали сървъра поддържа ECN. И след това, когато имате congestion на рута, рутера казва на клиента, че някъде по пътя има congestion, няма значение дали е на този рутер или на някои другите рутери по пътя, и след това двата ECN бита в IP хедъра с флага с единици, при което, когато ти спи имплементацията, получи такъв, получила от IP слоя, че има congestion по мрежата, се сетва congestion ECE, Explicit Congestion Echo флага, при което тогава трябва тази TCP имплементация да си намали пакета, Window Size, и когато си намали Window Size, се сетва обратния пакет, който се изпраща от, да кажем, клиента към сървъра, то тогава се сетва в TCP сесията флага Congestion Window Reduced и пак се сетва вече едно нула флага, да каже, че ECN capable в IP хедъра и изпраща този пакет нататък. И така рутера знае, че той е compliant с това, което рутера е казал. И по този начин рутера е offloadнат от това натварване, което се е случило предварително. Това е много готин механизъм, само дето е disabled by default и в Windows и в Unix. И в Linux. Така че, за момента това нещо е disabled by default. Не знам и някъде дали го има да работи. Така, някакви въпроси до тук? Няма. Добре, следващото са опциите от TCP хедъра. Първото нещо ви е максимум сегмент size. Това е опция, която се предава с първия пакет при freeway handshake се negotiate, и това е на практика максимум сайза на пакета, който можете да изпратите между двете машини. Идеята е, че се използва този PAF Mutual Discovery механизма. Това нещо мисля, че ви го обяснявах там по-рано. Следващото нещо ви е Windows Scale. Това ви казва по принцип какъв ще бъде максимум Window, който ще се поддържа от този connection. Максималния. След това имате таймстамп. Таймстампите са полезни, за да може да разбирате да намерите раунд-трип тайма, който ви трябва очевидно за някои от congestion avoidance алгоритмите. Имате NAC, което ви е negative acknowledgement, който ви казах. Другото ви е SAC, който ви е sequential acknowledgement, с един acknowledgement пакет да може да acknowledgement-те sequence от пакети, което е малко по-различно. И последните две опции са само от гледна точка авторизация на TCP. Тези по принцип се използват само в BGP протокола. Към момента не съм наясно да има друг протокол, който да използва TCP security механизмите. Тези механизми какво представляват? Ами всеки един от пакетите ви, в случая на MD5, минава през MD5 хеш алгоритъм и стоеността на хеша се слага вътре в пакета. Един вид, ако някой промени каквото и да е, какъвто е един бит от този пакет, вие знаете, че той е бил променен, защото съответно неговата MD5 сума ще бъде различна. Тя се базира на данните, които са вътре в пакета, плюс таймстамп, доколкото си спомня. Така че няма как да, не е в момента, в който го промените, MD5 сумата веднага ще бъде различна. Другото е TCP Authorization. Това е пак друг механизъм, с който вие си подписвате TCP пакетите. Идеята на това наистина сте сигурни, че никой не ви базика TCP сесиите. Това що се ползва, защото специално в случая на BGP може да промените рутинг таблицата на половината интернет по този начин, ако някой успее по някакъв начин да ви гесне sequence номерата. Факт е, че при 4 милиарда число и при достатъчно много connection-и, на практика статистиката казва, че ви трябва да горе долу 64 000 опита, за да докарате за да оцелите connection-а. И на практика 64 000 пакета да ги изпратите не е толкова трудно в момента.
чисто статистически го казвам, че ако е по-заета една машина, това казвам, че зависи от заетостта, зависи от броя на connection-ите, които се случват, но една машина, ако хендълва много connection-и, по принцип, това означава, че броя на рандъм числата, които се случват, намалява драстично. Ако имате само един connection, който се работи едновременно, това означава, че е едно от 4 милиарда, не така. Обаче, като имате два, това означава, че разбирате вече, колкото повече connection има, толкова по-малък избор става на рандом числата. И по принцип има ситуации, в които специален хардвер се използва точно за рандом числа, за да може първата лекция, дето ви говорих за рандом, специалният хардвер се използва дори за network комуникацията, за да може да сте сигурни, че никой не може да ви усети по някакъв начин секвенс номерата и да ви прекъсва връзките. Така, някакви въпроси? Нямате. И ми, хубаво, тогава си ходим. Следете форума, защото утре ще си говоря с Биров да видим къде ще ни дадат зала за още една лекция през седмицата да правим. Защото трябва ни да правим поне по още една лекция на седмица, за да може да довършим материала в рамките на този семестър. Някакви дата са контролни изпит? Ами не, няма, обаче към момента обмислям разни други неща, като например изпита го изместим направо във втория семестър, ако не ми дадат зала за втори ден. Защото тогава ще трябва да продължим, ще взема малко от лекциите на Advanced Linux курс. Добре, контролната поне преди началото на семестъра. Значи, ако ни дадат зала, ще бъде преди семестъра, за да не ви тормозя в семестъра. Не е последната лекция преди семестъра. Ако не ни дадат зала, на практика ще трябва да го изместим следващия семестър, след като направим лекциите. Тоест, крайният срок за проекта ще се удължи с месец горе. Не. Да се остава с 30 пакета там, да. Беше крайна. Крайния срок на проектите нямат нищо общо с тази програма. Не е смисъл, нали, за изпите имаме контрол на още едно и проект. Не, оценката се измества, но предаването на курсовете проект не. Окей. Това се говорите, че се измества второто.